Намираме се в храм Теодор Тиро, Аязмото, точно тук отдолу, в подхрама се намира Аязмото. И преданието говори, че когато дядо Методий е търсил тук в тази местност вода, цар Фердинанд е идвал отдолу, виждайки го, питал дядо Води, какво правиш? Ами какво правя? Търся вода. Ама как на този баир, на този ахмак баир ще има вода? Сопарите, казва на цара, и сокъл на дядо Владика водаши. И наистина то открива тук Аязмото, върху щернята, върху която вече е по-късно е изграден храма Теодор Тиро. Този храм носи началото си още от първото българско царство, по време на цар Борис. Според преданието, тук цар Борис на три пъти се среща с тогавашния патриарх Протий и уговаряйки покръстването на нашия български народ и не случайно от южната страна е изографизан цар Борис, покръстването му, от което символизира покръстването на целия български народ и по-късно тази църква става една от седемте лаври на тогавашното княжество. През 1942 година дядо Павел поканва Николай Ростовцев и Егер да изографисат храма, византийски тип мозайка, и в този храм са изографисани българските носии, мъжки и дамски носии от 18-19 век, които са записани в книгата на ЮНЕСКО. Мъжките носии тук са изобразени Свети Георги Софийски, Свети Николай Софийски. Това са мъчениците за християнската вяра по времето на турското робство. Света Злата Мъглинска, Света Петка, също Света Петка с монашеско деяние, а пък Света Злата Мъглинска с павтите, които са носили девиците за да имат деца. И това е символ на детството. Тя е била одрана на круша за християнската вяра. Продължение на 4 години успяхме да реставрираме храма. Благодаря на всички християни, които взеха участие молитвено и финансово подкрепиха нашето дело.